Намираме се в Старосел. Това е новия хотел Делукс. А тук е тракийска резиденция, да. Това пак има басейни, какво Да. Има спа, има басейн. Това е като много малко градче, направено във възрожденски български стил, с няколко малки хотелчета. Вече ми това силно къща, ако искаш може да си наемеш, нали така? Това са къщите тук. Виж, типичен български възрожденски стил. Тук това е хотелче. Долу са лозята. От цяла група мълчугани. Това хотелче е хубаво. Навсякъде има лавандула. Лавандула с пчелички. Ето е пчеличката. Рози. Люляк има белчо. Лавровишна. Хубаво е всичко. Малко дървото е почнало да се облющва. Трябва да се направи по-добро обслужване на дървото. Усещаме една капка дъжд. Това е най-горният хотел, най-големия хотел от целия комплекс. И тук ни казаха, че има разположен спа център, голям спа център. Има магазин за вино. Това ли е белче? Тракийска резиденция, вино и спа. Мерси. Какви стари дървета. С естествено дърво. Здравейте! Искам да попитам, е стабилно. Разбира се, само. Какво означава стабилизирано и нестабилизирано вино? Защото я казвам, аз съм в Болярски край, но чух термин стабилизирано и нестабилизирано вино. Какво означава разлика? Има и казино. Казино, пиано бар, ресторант. Тук явно е блок масата. Утре на закуска ще бъдем тук. Казино, пиано бар. Тогава отваряте го до... Би трябвало, да. Еми, това е нормално. Това ще се вземе. Силен кашкавал. Ето ги там са. Ракиите. Ракиите. спецпроцедура. Отиде вчера. Там са
Тук с касилите кашмарите. Вече всичко ли питам? Да, благодаря. Какво има на там? Белче, какво има на там? Що не питам? Трябва да знаем всичко. Ела да видим на там какво има. О, някаква зала има, Орфей. Да, това е най-голямата част. Най-големия хотел от комплекса. Има много, виж, масивни дървета, масивно дърво. Това всичко е правено с масивно дърво. О, това много ми харесва, тая стрехичка. Виж как са го направили над вратите. Много хубаво е направено. Има усещане за уют. Виж, тавана е доста висок. Всички маси, всичко е с естествено дърво. О, казино ли е това? Игрална зала. Това ли е спа центъра, баче? Това е големия спа център. Но тук ли? Душови в началото. Покрити басейни. Ето е картата на спа центъра. Всъщност това е на целия комплекс ли е карта? Или е на спа? Не, това е само на спа център. Има два малки басейна и тук има един доста голям басейн. О, отново масивното дърво го има навсякъде. Използвани са камъни. Не знам, естествен камък. Не е естествен. Изкуствено е направен камък. Но дървото е страхотно. Столищата са направени много добре. Ето го големия басейн. От тук ли ще излизаме? Искаш ли да излизаме направо? Да ходим при малкия център. Добре. Тук има снежна сауна. Да видим Белчо сега. Има ли сняг? Не. Снежна сауна без сняг. Запътили сме се към соления басейн. Белчо издирваше соления басейн. Тук се пие въжвенце. Мокър масаж. Ето го соления басейн. Има се чешмичка, може да се сложи водичка. Ето. Това е соления басейн. Чакай да видя там нагоре какво има. Не. Нагоре има сауна, може би.
Ухото ли? Ще се натапя ухото. А къде беше изхода? Вече бе, тук не е изхода. Не е от тук изхода. Може би от тук се излиза. Изчаквам на рецепцията. Защото сте на мускулите? Да, ще помня. Да, се ти стига. Да, му фуниш. Класическия, по-скоро възстановяваше една проблемна зона конкретно. Мекото сятане е с естествена кожа. Тук са сложили някакви кожи от животни. Това трябва да имитира пиано. Тая маса. Ето го и макета на комплекса. Тук е в главния вход, лозята. Нашата сграда е ето тук. Това е в тази сграда, нашата стая. А в момента се намираме в най-горната част. В тази най-големия хотел. Сега излизаме, отиваме в нашата сграда, където е спа центъра и Маленка ни чака там. Айде. Има, тук се хваща интернет. Аха, ето го пълна. Този е женски. Ами тия малки пиленца, Белче, ела да видим какви са тия малките пиленца. Да ги видим тия малките пиленца какви са. Това малки палунчета ли са, бе, Наско? Да, най-вероятно са малки палунчета. Това е женския пълн, а и там е мъжкия пълн. Колко е красив. Ето ги, бе. Ето най-вероятно са малки пълнчета. Малко пълнче с майка си. А ето там е мъжкия пълн. Той не се е разперил. Са много красиви. Навсякъде са пълните. Навсякъде. Много добра идея. Така са ги пуснали. Навсякъде. Малко басейн. Защото тук в студения басейн. Добре, де. Ще дойдем. Колко ще остава, ако се пазихме? Не знам. Сега и половина. Да опитам за колко ще стават. Каква стая? Искаш да кажеш за вечерята? Масата, да. А, масата. Към Стаята. Това бяла лавандула ли е? Има ли бяла лавандула? Или просто е такова преминало? Много интересно. Бяла лавандула.
Ето типична българска възрожденска къщичка с смата на парапета. Всичко е в дърво, бяла мазилка. Ето го пълна. Лозята са в тази част, началото на комплекса. Голяма смокиня има тук. Запътваме се към спа центъра на новата сграда. А тук в началото е паркинга, тук е входа, паркинга и ето тази сграда е рецепцията. Тази сграда е рецепцията. В дясно е рецепцията, а в ляво е ресторанта. Имаме запазена маса за до вечера в 7:30. Откритата част на ресторанта. Ние се запазихме маса в покритата част, тъй като предполагаме, че най-вероятно ще бъде тази вечер. Къде отиде? Чакаме към спа центъра. Връщам се да взимам Белчо, че той пак е отишъл в ресторанта. Интересува се от менюто. Хубаво ли е менюто? Много по-обедно меню. Обедно меню, но ти нали не беше гледен? Не, няма да ядем. Аз само гледаме. До вечера ще снимаме по-подробно менюто. Продължаваме към спа центъра. Не е ли тук? Тук мирише на вино. Отваря Бълче. Отиваме към басейните. Отиваме към външните басейни. Е, там вляво беше малено. Та е само интересна във формата на бъчва. Доста народ има. Оживено е на спа центъра. Е, там е маленка. Ето там е маленка. Има и грозде. Там е Мишле. Айде ще влизаме в басейн. Намираме се в ресторанта. Поръчали сме се зеленчуков сач
Маленка поръча зеленчукосач, здравословна салата с лимец, която не изглежда много здравословна, изглежда болна. И еленско с задушени картофи. Още какво се поръчахме, Белчо? Жабешки бутчета и какво още? Филе. Плешка пържола, да. И после пак ще се поръчаме. Жабешките бутчета дойдоха. Аре, Белче, полей ги. А сосчето какво е? От какво е сосчето? Лимонче и масло. А това какво е розовото? Карама хайвер. Хайвер. Искаш ли с сосче, мамо? Не. Харесват ли те, мамо? Чакай, бе, какво стана? Аха. Харесват ти? Браво. Отиваме на закуска на блок маса. Снощи нямаше места за блок маса. От тази сутрин ще бъдем на бюфет. Блок масата не е много богата, но има кафе. Има банички, кремвирши, мекичета и плодове. Тук имаме медено царство. Медена питка, мекиче, прясно изкарано и мед, полято с мед. Тук е медения принц. Ето ги полунчетата, бащата, майката и колко дечица? 4 ли бяха дечицата? Мънички полунчета. Има много котки в комплекса, как оцеляват. Долу е соления басейн. А в момента се намирам в солената сауна. Усеща се солта. Даже започнах да кашлям вече. Шезлонги има такива направени от камък. О, камък и сол са сложили отгоре. Стъпвам по сол в момента, докато грее шезлонг. Целият покрит със сол. Интересно е. Винотерапия. Какво ли правят тук? Вау! Представяш ли се да е пълно с вино? Тези бъчви правят, пак мисля, че винен масаж. Влизаш от тази страна, има врати, отварят се капаците, влизаш и главата ти се вижда тук. Съм го виждала, но не съм си правила такова чудо. Времето е страхотно. Няма да минавам по централния път сега, а ще мина отзад. Вчера направих видео от централния път
Сега ще покажа нещо много интересно в задната част. Времето е страхотно, слънчево, приятно, леко прохладничко. Тук в началото е детския кът. Има доста забавления за малките дечица. Трамплина изглежда страхотен, парзалки и разни други детски предизвикателства. Но сега отивам на по-интересната част. Нещо, което ми направи много добро впечатление снощи. Ето го пълна, къде се е качил. Тук има една ясла. Не, няма ги. Къде са? Ето го пълна, мъжкия пълн. Там са. Само да покажа комплекса от тази част. Ето е нашата сграда. Най-новата сграда. И ето ги еленчетата, сърничките. Страхотни са, много са красиви. Ето ги къде са насъбрани. Снощи пак бяха тук. Но много сте красиви. Много сте красиви. Много. Имат си... Охо! Голямо пространство имат да тичат. И все пак са затворени. Тук е паркинга. Нашата стая гледа към паркинга. Нямаше свободни стаи. И може би сега е момента да кажа, че не ми хареса стаята. Удобства има, да. Леглото е голямо. Дивана разтегаемия също беше добър. Но всичко останало не ми хареса. Кое ми направи лошо впечатление, че нямаше вода. Нямаше вода оставена като комплимент от заведението, от хотела. Никога до сега, където и да съм била, не е имало... Винаги е имало всъщност вода в стаите. И минибара, нали, е вече отделно, ако искаш да си вземеш нещо. Тук няма опция. Тук, ако искаш вода, трябва да заплатиш за 300 мл, 330 мл, лев и половина. Това не ми направи добро впечатление. Кафето, всъщност имаше две кафета, дори не бяха 3 в 1. Днес кафета. С захар, бяла захар, нямаше и кафява захар. Нито сметани. Абсолютно нищо. И така. Ето го общото пространство. Харесва ми, че навсякъде има естествено дърво, маленка, няма да ходим. Аз се отказах. Не, ти ако искаш иди на спа центъра, аз знаеш къде отивам? Да разглеждам винарната. Сега има организиран тур в 10:30. Да разглеждаме винарната. Винарна? Да. Дистилерия за ракия. Момичето обясни къде се слага ракията, как се нагрява. Минава през тръбопровода. Тук се охлажда и излиза готовата ракия с спиртомет. Се проверяват градусите.
Така, във външната част се обработваше гроздето, махаха се чепките, а тук във вътрешната част гроздето престоява около 7-8 дни. Тук ферментира и след това в стъпотопроводна система се внася долу в жибрите. Долу в буретата, съжалявам. Екскурзоводката не дава да се правят видеа, докато тя говори, заради авторски права, но аз мога да преразкажа. Това са жибрите, където ферментира гроздето. Обясняваше ни, че с тръбопроводна система отвън розето се вкарва за 2 часа тук, след това отново се изважда навън и ферментацията става навън, докато за червеното вино ферментацията е тук. Тук е поточната линия за бутилиране на виното. Каза, че за около час се бутилират 1500 бутилки. Всичко е автоматично, само трябва да се оставят корковите таби, бутилките, етикетите и всичко става автоматично. Намираме се в залата за съхранение на виното и бърчвите, в които се съхранява виното и ракията. Най-много 3 години можело да стои виното. Тук са частни коллекции с бутилки за вино, които леко залежат. И по този начин корковата тапа, виното има достъп до корковата тапа, така е потишало. Температурата е около 20 градуса. Тя казва, че е 15, но не е 15. Около 20 градуса. Ако застанеш в центъра, застанах в центъра и се чуваш гласа, тук има много добри акустични качества в залата, но само ти си чуваш гласа. Хората застават по средата, казват нещо и се едно като тон клона. Това са акустични ефекти на залата. И така да направя бърз рум-тур на стаята. Настаниха ни в новата част на хотела, на комплекса. Стаята е с изглед към паркинга. Банята е с добри размери. Да, банята ми харесва. С плочки, голяма мивка, тоалетна. Има релефна мазилка с саплици за по-добър релеф, за показване на релефа. Имаме гардероб, който е с плъзгаща врата, сейф, който не работи. Така, това е стаята. Двойно легло, голямо двойно легло, което беше удобно, на мен ми хареса. Маленка спа на дивана, разтегателен диван, каза, че е твърдо, ни е харесало. Сега, това е стаята. Аз вече споменах, че минибара, съм разочарована от минибара. Водата трябва да се заплаща. Никъде не съм виждала такова нещо сега. Не сме обикаляли из доста хотели. Навсякъде водата е била комплимент от хотела. Тук трябва да се заплаща. Значи, ето какво има, какво включва безплатната част. Чай, кафе, Нескафе и бяла захар. Дори няма кафява захар, няма сметана. Така, това е стаята. Леглото ми хареса. Има тоалетка за грим. Значи, в другите стаи е естествена дървесина. Тук е с ПДЧ и ламинат.
И има голяма тераса. Няма гледка, всъщност гледката е към паркинга. Там в далечината са сърничките с еленчето. Тук има 2 стола за релакс. И това е стаята. Не съм особено впечатлена от стаята.